След повече от четвърт век художничката Ада Митрани отново показва свои творби в София. Изложбата в галерия Арте има ретроспективен характер. Включва рисунки и графики, създадени преди заминаването на Ада Митрани за Америка, както и съвсем нови творби. Ада се завръща и ми напомня, че някои неща не се променят. Талантът да илюстрираш света е сред тях, пише Юлиан Попов по повод на изложбата. Академик Светлин Русев, Юлиан Попов, Соломон Паси, всички са написали текстове, които преливат от радост, че могат да ви видят отново тук и в изложбеното пространство на галерията. Очаквана ли се усещахте? Ами след тези текстове, да, определено. Идвате от подредбата на изложбата, а прочетох, че всъщност част от творбите са отдавнашни, а други са резултат на едно ново начало, колкото и да е банално това словосъчетание, от едно ново начало, което е започнало през миналата година. Аз всъщност искам да има този контраст. Сама за себе си аз искам да видя дали има някакво развитие, нали, да разбера какво е станало през годините. Аз, значи, 19 години не хванах молив, нищо не направих. И това е една огромна пауза. Огромна, наистина. И се възхищавам, че сте я прекъснали, че е свършила. Паузата е такава, че понякога продължение няма. Еми, да, аз нямах и кой знае какви намерения да продължавам. Много хора са ме питали, защо не рисуваш, върни се обратно. До сега нямах интерес, честно казано, и реших тази година да опитам нещо. И исках сама за себе си да видя дали има някакво развитие, дали след като не си мислил за изкуство толкова дълго време, дали можеш отново нещо да сътвориш и как ще стане то, дали ще се различава от старото. И може би затова е хубаво да има този контраст, нали, на стари неща и на новите. Това означава ли, че можем заглавието отвъд да го четем и като отвъд паузата, отвъд съмненията? Ами да, то си е, нали, то едно е, че е отвъд океана. Да, но това е първото, което се... Да, но има и някакъв мост, който се опитвам да направя. Нали, то не е съзнателно, нали, аз сега си давам сметка, че е така. Нали, миналото и сега как се свързват в мисленето, в техники и така нататък. Не съм го мислила по този въпрос, като съм започнала, защото изкуството е една игра фактически. Нали? Човек го прави, защото му е приятно и интересно, а после си дава сметка защо е направил нещо. И поне аз съм така, не знам, може би някои други художници сядат и си измислят концепцията и решават как да се развиват. А нямам точно тази концепция. Във времето на тази пауза, за която вие споменахте, обаче в България излезе книжка с ваша илюстрация, една прекрасна книжка на Жанет 45. Да, те са две всъщност. Едната е на английски и другата на български. Всъщност тези илюстрации са създадени доста преди това, така ли? Те са създадени много отдавна, може би преди 25 години. Фактически последното нещо, което направих, преди да спра да рисувам, беше една книга на Александър Шурбанов, поезия. Двуезичният превод. Двуезичният, да. И това го направих 95-та година, точно дни преди да почна да уча право. И с това завърших. И от тогава нищо не бях правила. Когато човек погледне биографията ви, с възхищение установява, че сте един много решителен човек. Прочетох, че последната рязка промяна сте направили 2006-та, когато сте започнали да се изявявате на едно ново поприще. Винаги ли сте готова за промяна? Ами, всъщност, не, аз 95-та година реших да си променя професията. Тогава се записах, нали, да уча право. И от тогава се занимавам само с право. Ами, не съм толкова решителен човек. Не сте. Интересно, кой е решителен, ако вие не сте? Аз си дадох някакъв период от време, в който, нали, да свикна там, в нова страна, нов език, всичко, нали, което беше около 3 години този период, който мисля, че е за всеки, не само за мен. Свиква човек с новата страна.
Но след това ние се местихме много и се в малки щати, малки градове. Просто нямаше за мен среда, в която да работя истински като художник. И ми се щеше да имам контакти с повече хора. А като си художник си доста сам. Ти си в ателието сам. И това не ми допадаше много вече. Тук хората се виждат, художниците говорят си. Има едно съревнование, което в добрия смисъл на думата, нали? Всеки се учи от друг. И когато излезеш от тази общност, ти оставаш много сам. И мен ми се искаше да работя с други хора. И това беше причината да си сменя професията. Не е било, че много съм искала да стана адвокат. Фактически ставането на адвокат беше, защото беше най-лесното промяна. Всичко друго изискваше много повече време да се учи. По някакъв такъв начин се получи. Аз не съм го планирала. Има ли неща, с които човек не може да се раздели през всичките тези странствания и пътувания, дори да го иска? За мен поне езика е много важно нещо. Значи аз съм свързана с... Родният ти език е нещо, което те прави като индивид, според мен. Нали, може да научиш друг език, може да го научиш много добре, както и аз нямам естествено никакви проблеми с английския и той ми е вече почти роден. Но винаги съм имала чувство, че родният език те прави човека, който си, защото се изразяваш по определен начин. При мен е дълги години, аз не напуснах рано страната, бях на 30 години, като напуснах. И това много ми липсваше от начало, че не мога да се изразя по начина, по който се бях изразяла преди. Тогава хората те възприемат по друг начин, нали? И ставаш друг човек, без да искаш. Така че това малко ми липсваше, може би не е толкова вече. Какво ви се видя София? Галериите? София ми се вижда чудесно, честно казано. Мен много ми хареса. Особено в последните години чисто ми се вижда, красиво, хората се забавляват. Много се радвам, че го казвате. Знаете ли, неведнъж, задавайки този въпрос към хора, които са отсъствали дълго време, те или зад учтивост скриват своето разочарование, или така с недомъвки говорят, че заварват хората тук доста уморени, доста тъжни. Радвам се, че има някой, който вижда другия. Всъщност, аз очаквах това, защото съм го чувала, нали? Други хора са казвали. Но специално този път нямам това чувство. Аз виждам хора, които, нали, имат интереси, правят неща, и то амбициозно. Определено ми харесва как се е променила София, нали? Витошка е затворена, няма трамваи, виждаш красивата планина, виждаш църквата зад себе си, нали, като застанеш в средата на улицата. Някой ми спомена, че плочките не били както трябва. Аз не го забелязвам. Да не поглеждаме чак в такива Мен ми се видя много красиво. За мен София е много красива. И сега в този момент се оглеждам и виждам сградите, които са също много красиви. Нали, ако не са боядисани или разрушени, не, но тези, които са в прилично състояние, човек трябва да си дигне главата и да се огледа малко. Нали няма да има друга пауза в рисуването? Мисля да продължа. Да, мисля, че ще се опитам да продължа.